Lección 32. Uso del artículo neutro lo. Употреба на неутрален определителен член lo. Oraciones independientes con subjuntivo. Самостоятелни изречения с subjuntivo. Ser y estar con adjetivos. Ser y estar с прилагателни имена. La voz pasiva con ser. Страдателен залог с глаголът ser. El artículo neutro lo. Ще разгледаме някои структури, в които на испански се използва този определителен член и всъщност ще видим какво е тяхното значение. Lo más adjetivo nominaliza el adjetivo. Lo, употребено пред прилагателно име, служи за неговата субстантивация, а именно превръща го в съществително. Lo peor de las catástrofes naturales es la cantidad de gente que pierde su hogar. Най-лошото при природните бедствия е многото хора, които губят своя дом. Lo más adjetivo, adverbio más que. Da mayor intensidad al adjetivo o al adverbio. Lo, употребено с прилагателно наречие, и que придава по-голяма сила на съответното прилагателно или наречие. Ya hemos avisado lo peligroso que es construir casas en las riberas de un río. Вече предупредихме колко е опасно да се строят къщи по бреговете на една река. Lo de más nombre propio. Lo de с лично име или артикуло más sustantivo, определителен член и съществително, или posesivo más sustantivo, притежателно местоимение с съществително. Quería hablar contigo de lo del estado actual de la empresa. Бих искал да говоря с теб за актуалното състояние на фирмата. De lo más adjetivo o adverbio. Para dar valoraciones es parecido al superlativo. Тази структура се използва за даване на оценка и е синоним на превъзходната сравнителна степен. Ese río es de lo más peligroso. Тази река е най-опасната. Lo que, lo cual, más verbo conjugado. Тези два израза се използват пред спрегнат глагол. Se usan para generalizar la idea. Използваме ги за обобщаване на някаква идея. Lo que. Haré lo que pueda. Ще направя каквото мога. Lo cual, siempre con antecedente, introduce información adicional. Вторият израз, lo cual, който винаги се използва с предходна информация, въвежда допълнителна информация. Se usa solo con indicativo, използваме го само с глаголи в изявително наклонение. Ha aumentado el número de inmigrantes, lo cual presupone el aumento del desempleo. Броят на имигрантите се увеличил, което предполага увеличение на безработицата. Ejercicio. Completa las frases con las siguientes opciones. Попълваме изразите с опциите, които са ни дадени в условието. ¿Te has enterado lo de Marta? Научи ли за Марта? Научи ли какво е станало с нея? No te quejes. Dentro de lo malo, has tenido suerte con aquel accidente.
Не се оплаквай. Сред всичко лошо или в цялата тази лоша ситуация ти си извадил късмет в онзи инцидент. 3. Este restaurante es de lo más moderno. Този ресторант е най-модерният. No podemos ir a la feria, lo cual me entristece. Не можем да отидем на панаира, което ме натъжава. Este disco reúne lo mejor de Alejandro Sanz. Този диск събира най-доброто от Алехандро Санз. No tiene nada que ver con lo que habíamos hablado. Няма нищо общо с това, което говорихме. No tener nada que ver. Няма нищо общо. No recordaba lo agradable que es pasear por la orilla del mar. Не си спомнях колко е приятно да се разхождаш по брега на морето. Quería comentarte lo de nuestros vecinos. Бих искал да ти кажа нещо за нашите съседи. Lo peor del viaje fue la lluvia que no paró durante los 15 días. Най-лошото от пътуването беше дъждът, който не спря 15 дни. No sabéis lo bonito que es ver el paisaje desde la cima de la montaña. Не знаете колко е красиво да видите пейзажа от върха на планината. Bien, siguiente ejercicio para relacionar. Relaciona las dos columnas. 1. Lo divertido de la excursión fue C. Ir en un 4x4 por la reserva. Най-забавното от екскурзията беше пътуването с джип през резервата. Un 4x4 джип. 4x4. 2. Hay que ver lo graciosos que son los chimpancés. Трябва да се види колко смешни са шимпанзетата. 3. Lo que me gusta menos del clima tropical es la humedad. Това, което най-малко ми харесва от тропичния климат е влагата. 4. A Juan siempre le ha gustado lo más raro. На Хуан винаги му е харесвало най-странното, най-странните неща. 5. Lo que vimos en el parque natural no se puede describir con palabras. Това, което видяхме в резервата, не може да се опише с думи. 6. Lo más bonito es ver a los animales corriendo en libertad. Най-хубавото е да се види животните тичайки на свобода. 7. Solo visitamos lo nuevo del acuario. Посетихме само новото от аквариума. Най-новата част от аквариума. No te imaginas lo bien que pasamos en el zoo. Не можеш да си представиш колко добре си прекарахме в зоологическата градина. Siguiente tema. Oraciones independientes con subjuntivo la reduplicación. Самостоятелни изречения с субхунтиво. Повторение. Тук ще разгледаме едни изрази, в които се използва форма на субхунтиво, като глаголът се повтаря. Estructuras relativas con reduplicación del verbo. Това са относителни структури, т.е. включват някакво относително местоимение и повторение на глагола, който винаги остава в субхунтиво.
se construyen con subjuntivo y su significado equivale a no me importa, me da igual. Образуват се с субхунтиво и тяхното значение е равносилно на не ме засяга, все ми е едно. El verbo puede cambiar de persona. Глаголът може да се промени по лице. Нека да видим някои от най-често използваните. Pase lo que pase, iremos de vacaciones. Глаголът тук е pasar. Да става каквото ще отидем на почивка. Cueste lo que cueste, me compro una moto nueva. Колкото и да струва, ще си купя нов мотор. Sea cuando sea, iré a Tenerife. Este es mi sueño. Когато и да е, ще отида на Тенерифе. Това е моята мечта. ¿Cómo le digo a mi madre que se me acabó el dinero? Pues inventa algo, sea lo que sea, dudo que te crea. Как да кажа на майка ми, че съм свършил парите? Ами, измисли нещо, каквото и да е, съмнявам се, че ще ти повярва. No le hagas caso a tu abuelo. Diga lo que diga, es una buena persona. Не му обръщай внимание на дядо ти. Каквото и да казва, той е добър човек. Haga lo que haga, a mi novio siempre le parece aburrido. Каквото и да правя, на моята приятелка винаги се струва скучно. Venga, quien venga, hay comida suficiente, no te preocupes. Който ще да идва, има достатъчно храна. Не се притеснявай. Siguiente ejercicio. Completa las frases con alguna de estas expresiones. В тези изречения, които виждаме, ще попълним с някои от изразите. ¿Sabe ya tu madre que perdiste tus gafas de bucear? Знае ли вече майка ти, че си загубил очилата за гмуркане? Bucear, гмуркам се. Pase lo que pase, voy a decirle toda la verdad. Каквото и да става, ще й кажа цялата истина. Espero que no se enfade mucho. Надявам се да не се разсърди много. 2. Me han dicho que va a ser difícil conseguir entradas para la actuación de Rosalía. Казаха ми, че ще е трудно да се закупят билети за участието на Росалия. Cueste lo que cueste, haré algo para conseguir alguna entrada. Yo quiero ir. Каквото и да струва, ще направя нещо, за да закупя билет. Аз искам да отида. 3. Las motos acuáticas me parecen muy peligrosas. Tienes toda la razón. Digan lo que digan, los que las alquilan son un peligro en la playa. Motos acuáticas, джетове. Джетовете ми се струват много опасни. Напълно си прав. Каквото и да казват тези, които ги дават под наем, те са истинска опасност на плажа. 4. Si te digo la verdad, ¿me perdonas? Digas lo que digas, no te perdonaré. Te has portado muy mal. Ако ти кажа истината, ще ми простиш ли? Каквото и да казваш, няма да ти простя. Държа се много лошо. 5. Sé mucha gramática. Seguro que apruebo. Hagas lo que hagas, no creo que apruebes. Hablas muy mal. Знам доста граматика. Със сигурност ще изкарам изпита. Каквото и да правиш, не мисля, че ще изкараш. Говориш много зле. 6.
Es un político que promete cosas. Lo veo muy responsable. Prometa lo que prometa, yo no voy a votar por él. Това е политик, който обещава неща. Според мен е доста отговорен. Каквото и да обещава, аз няма да гласувам за него. 7. Es muy trabajador. Encontrará un buen trabajo, seguro. Haga lo que haga, no creo que encuentre un buen puesto de trabajo. Много е работлив. Със сигурност ще намери добра работа. Каквото и да прави, не мисля, че ще намери добро работно място. 8. No salgas, va a llover mucho. Pase lo que pase, voy a salir. Aquí me aburro. Не излизай, ще вали много. Каквото ще да става, ще изляза. Тук се отекчавам. Siguiente tema, ser o estar con adjetivos. Разглеждаме темата за употребата на двата глагола ser или estar с прилагателно име. La mayoría de los adjetivos admiten los dos verbos. По-голяма част от прилагателните приемат и двата глагола. Son muchos los adjetivos que señalan cualidades y se construyen normalmente con ser: guapo, rubio, calvo, feo, feliz, nervioso, verde. Много от прилагателните, които посочват качество, се използват с глаголът съм. Sin embargo, si entendemos que esta cualidad es solo transitoria, porque se debe a unas circunstancias especiales, usaremos estar. Въпреки това, ако разбираме, че това качество е само преходно, защото се дължи на определени обстоятелства, то тогава ще използваме estar. Ejemplos. La gente de Madrid es alegre. Característica general. Хората от Мадрид са весели. Весели като качество, обща характеристика. La gente de Madrid está alegre porque el Real Madrid ha ganado la Copa de Europa. Хората от Мадрид са весели, щастливи в момента, защото Реал Мадрид е спечелил Купата на Европа. El campo en verano está muy feo y amarillo porque hace mucho calor. Полето през лятото е много грозно и жълто, пожълтяло, защото е много топло. Изразяваме временна характеристика. Pedro está muy nervioso porque mañana tiene un examen. Педро е много притеснен, защото утре има изпит. Отново говорим за временно състояние. Algunos adjetivos que se usan normalmente con estar pasan a tener un significado metafórico cuando se usan con ser. Някои прилагателни, които обикновенно се използват с estar, приемат метафорично значение, когато се използват с ser. De igual manera, algunos adjetivos que se usan normalmente con ser pasan a tener un significado diferente cuando se usan con estar. По същия начин, някои прилагателни, които обичайно се използват с ser, приемат различно значение, когато се използват с estar. Сега ще видим няколко такива примера, при които употребата на глагола, смяната на глагола променя значението на прилагателното. Ejemplos. Pablo está despierto. Pablo es un niño muy despierto. Está despierto.
Пабло е буден, събудил се. С глаголът е стар. С глаголът сер същото прилагателно променя значението си и това вече е синоним на листо, умен. Пабло е много будно дете, много умно дете. Изразяваме характеристика, а не състояние. La fruta está madura. Esta niña es muy madura. Плодът е озрял, състояние. Същото прилагателно с глаголът ser изразява характеристика и е синоним на responsable. Това момиче е много зряло за възрастта си, отговорно. Mi jefe es malo. Significa mala persona. De carácter. Mi jefe está malo significa enfermo. Шефът ми е лош човек, изразяваме характеристика. С естар обаче същото прилагателно означава болен. Моят шеф е болен. Estoy lista para salir. Los delfines son animales muy listos. Готова съм да изляза. Делфините са много умни животни. Ser listo, sinónimo de ser inteligente. Vamos a leer frases que demuestran la diferencia. Aburrido. Прилагателното aburrido да го видим в двете му значения. Mis clases son muy aburridas porque siempre hacemos lo mismo. Es decir, mis clases no son interesantes. Часовете ми са много скучни, защото винаги правим едно и също. Изразяваме характеристика. Estoy aburrido porque no hay nada que hacer. Скучно ми е, защото няма какво да правя. Тук изразяваме състояние. El adjetivo atento. Juan es muy atento y siempre ofrece su ayuda. En este caso es sinónimo de amable. Juan е много внимателен, мил и винаги предлага помощта си. Los estudiantes están muy atentos en la clase de matemáticas. Estar muy atento significa prestan atención. Студентите са много внимателни, внимават много в часовете по математика. Изразяваме състояние. Siguiente adjetivo, bueno. Los profesores del Instituto Bilingüe son muy buenos. Característica. Учителите от езиковата гимназия са много добри. Институто Bilingüe – езикова гимназия. El helado está bueno, me gusta mucho. Está bueno significa sabe bien. Сладоледът е много вкусен, много ми харесва. Estar bueno го използваме за храна. Синоним на вкусен. Católico. Mi tía es muy católica. Es católica significa es religiosa. Mi tía no está muy católica últimamente. No estar católico significa no estar bien de la salud. Моята леля е много религиозна. Моята леля не е добре със здравето напоследък. Despierto. Pablo es un chico muy despierto. Pablo е много будно дете, много умно. Pablo está despierto. Pablo е буден, не спи. Fresco. El niño es muy fresco. Por eso tuvo que sentarse en el rincón. Fresco, ser fresco, es sinónimo de sinvergüenza, atrevido, нахален, нагъл.
Детето е много нахално, безсрамно и затова трябваше да седне във ъгъла. La ensalada está fresca porque el cocinero acaba de prepararla. Estar fresco significa nuevo, reciente. Пресен за продукти. Салатата е прясна, защото готвачът току-що я приготви. Listo. Francisco es muy listo y pasa muchas horas estudiando. Франциско е много умен и прекарва много часове в учене. No estamos listos para la presentación y nos sentimos muy nerviosos. Не сме подготвени за презентацията и сме доста изнервени, доста притеснени. Malo. El criminal es muy malo porque secuestró al hijo de la familia. Характеристика. Престъпникът е много лош, защото отвлече, похити детето на семейството. Luzma está muy mala porque tiene gripe. Estar malo significa estar enfermo. Luzma е много болна, защото има грип. Negro. El vestido es negro, significa color. Mi padre está negro, déjale en paz, significa furioso. Роклята е черна, характеристика, използваме с ser. Баща ми е бесен, остави го на мира. Estar negro, страшно сърдит съм, бесен съм. Orgulloso. No seas tan orgullosa y perdónale de una vez. Експреса характеристика. Не бъди толкова високомерна и му прости веднъж завинаги. Mis padres están muy orgullosos de mi hermano. Tienen sentimientos buenos por su éxito. Моите родители са много горди от брат ми. Rico. Donald Trump es muy rico. Tiene mucho dinero. La pizza está muy rica. Tiene un sabor excelente. Es rico, богат. Доналд Тръмп е много богат. Está rica. Пицата е много вкусна. Seguro. Mi dinero es seguro en el banco. Es seguro es sinónimo de protegido. Парите ми са защитени в банката. ¿Está usted segura que tenemos un examen hoy? Сигурна ли сте, че днес имаме изпит? Изразява сигурност, убеденост. Verde. La rana es verde, color. Тук отново въвеждаме характеристика за цвят. Жабата е зелена. Los plátanos están verdes y no se pueden comer. Тук изразяваме състояние. Бананите са зелени, т.е. все още не са озряли и не могат да се ядат. Имаме и един израз. Poner verde a alguien significa criticar. Критикувам, говоря лошо за някого. En cuanto se fue, mi tía lo puso verde. Щом си тръгна, леля ми започна да го критикува. Ejercicio. Ser o estar con adjetivos que cambian de significado. Ser или estar с прилагателни, които променят значението си. 1. Ya estás lista. Recuerda que tu madre no soporta a los impuntuales. Готова ли си вече? Помни, че майка ти не понася неточните хора. 2. Siempre estás sin parar. Trabajo, deporte, familia. Eres el hombre más vivo que conozco. Не се спираш. Винаги си в движение. Работа, спорт, семейство.
Ти си най-енергичният човек, който познавам. Ser vivo, енергичен, жизнен. 3. Los mejores atletas suelen ser negros. Debe ser su genética. Най-добрите атлети са чернокожи. Трябва да се дължи на техните гени. 4. María acaba de llamar por teléfono. Dice que no viene hoy a la oficina porque no está muy católica. Quizá vaya al médico. Мария току-що се обади по телефона. Казва, че няма да дойде днес в офиса, защото не е много добре. Вероятно ще отиде на лекар. 5. Parece que el pescado no está muy fresco hoy. Mejor preparo pasta con verduras. Изглежда, че рибата днес не е много прясна. По-добре да приготвя паста с зеленчуци. 6. Mis compañeros de piso de este año no son muy limpios. Al final tendremos que contratar a una mujer de la limpieza. Моите съквартиранти тази година не са много чисти. В крайна сметка ще трябва да наемем жена за почистване. Te has perdido lo mejor de la película por contestar al teléfono y no estar atento a lo que ha pasado. Пропусна най-интересното от филма, защото вдигна телефона и не забеляза какво се случи. 8. Mi jefe nunca me paga a tiempo, estoy negro con él. Шефът ми никога не плаща на време. Много съм му ядосан. Бесен съм. La tortilla de patatas es mi plato favorito. La que prepara Julia está buenísima. Тортията от картофи е любимото ми ястие. Тази, която приготвя Хулия, е страшно вкусна. 10. No sé si contratarlo o no. Después de 6 meses de prácticas en la empresa, todavía está algo verde. Не знам дали да го наема или не. След 6 месеца стаж в фирмата, все още е неподготвен. 11. Este vino no está bueno, seguramente porque el tapón no cierra bien. Това вино е развалено, вкиснало, сигурно, защото тапата не затваря добре. 12. Juan es un hombre muy orgulloso, nunca te va a decir que tienes razón. Juan е много високомерен, никога няма да ти каже, че си прав. Y ahora vamos al siguiente tema, la voz pasiva con ser. Преминаваме и към следващата тема, а именно образуване на страдателен залог с глаголът съм. La voz pasiva, страдателен залог. En español hay dos voces, la activa y la pasiva. En la voz activa el sujeto es activo y el objeto directo es pasivo. В испанският език има два залога – активен и пасивен или страдателен. В активния залог подлогът е активен, а прякото допълнение е пасивно, т.е. поема действието. Ejemplo. Los niños construyen castillos. Децата строят замъци. Los niños hacen algo son el sujeto activo. Децата, които извършват действието, са активен подлог. Los castillos no hacen nada son el objeto pasivo. Замъците, които не правят нищо, са пасивно допълнение, т.е. те поемат
действието върху себе си. Pero en la voz pasiva los castillos son construidos por los niños. Los castillos ahora son el sujeto, pero no es un sujeto activo, es pasivo. При страдателния залог замъците се строят от децата. Замъците вече са подлог, но не е активен подлог, а пасивен. Los niños ahora son el agente. Децата сега са изпълнителят на действието. La voz pasiva no se usa mucho en el español coloquial. Su uso es más frecuente en el español culto o también jurídico-administrativo. Пасивният залог не се използва много в разговорния език. Неговата употреба е по-често срещана в книжовния испански и също в правно-административния език. Ejemplos. Picasso pintó el Guernica. Picasso е нарисувал Guernica. El Guernica fue pintado por Picasso. Guernica е била нарисувана от Пикасо. Формацион. Образуване на страдателен залог. На първо място форма на глагола ser в времето, в същото време, в което е спрегнат и в активния залог. След него използваме партиципио пасадо на глагола, който спрягаме. El participio pasado siempre concuerda en género y número con el sujeto de la frase. Внимание тук, при преобразуването в пасивен залог, така нареченото партиципио пасадо, минало причастие, винаги се съгласува по род и число с подлога на изречението. И накрая, задължително в тези структури използваме предлогът por, който въвежда изпълнителя на действието. Ejemplos. María lee la carta, frase activa en presente. La carta es leída por Marta, frase pasiva en presente. Нека да видим тези примери. Мария чете писмото, имаме изречение в активен залог, сегашно време. Писмото е четено от Мария, пасивен залог, отново в сегашно време. Прякото допълнение, la carta, се превръща в подлог на изречението в пасивния залог. Lee. Глаголът leer се преобразува в es leída, като leída е причастие, което го съгласуваме с la carta, и накрая въвеждаме изпълнителят с предлога por, който в случая е Мария. El sujeto de la frase activa pasa a ser agente introducido por. Подлогът в активния залог се преобразува в изпълнител на действието, въведен от предлога por. El objeto de la frase activa pasa a ser sujeto de la frase pasiva. Допълнението от активния залог, изречението в активен залог, се преобразува в подлог при пасивния залог. Como el verbo lee está en presente, en la frase pasiva el verbo ser se pone en presente.
Тъй като в активния залог глагола leer е в сегашно време, при преобразуването в пасивен залог глаголът ser се спряга в сегашно време, както виждаме тук в примера. Es. Leída. Причастието leída concuerda en género y número con la carta. Не бива да забравяме, че причастието трябва да се съгласува в тези случаи с подлога на пасивния израз, в случаят la carta. И нещо много важно тук. Solo las oraciones activas con objeto directo pueden tener una versión pasiva. Имайте предвид, че само изреченията в активен залог с пряко допълнение може да имат преобразуване в пасивен залог. Ако допълнението е непряко, това няма как да се случи. Например, El presidente convocó la reunión. Президентът свика съвещание. La reunión fue convocada por el presidente. Съвещанието беше свикано от президента. В активния залог la reunión е пряко допълнение. Така че повтаряме, само тези изрази могат да се преобразуват в страдателен залог. Ejercicio. Transforma las frases en voz pasiva. Преобразуваме изразите в страдателен залог. 1. La gente joven lee mucho esta revista. Младите хора четат много това списание. La revista es muy leída por la gente joven. Какво правим тук? La gente joven, което е подлог в активния залог, се превръща в извършител на действието агенте, въведен с предлога por при страдателния залог. La revista, което е допълнение, се превръща в подлог при пасивния залог, който всъщност не е извършител на действието. Глаголът lee се преобразува в es leída. Глаголът е в сегашно време, следователно при образуването на пасивния залог глаголът ser също е в сегашно време, а причастието, образувано от глагола leer, е в женски род, защото се съгласува с ревиста. Нека да продължим нататък. Han enviado los trajes a la tintorería. Изпратиха костюмите на химическо чистене. La tintorería, химическо. Los trajes han sido enviados a la tintorería. Костюмите бяха изпратени на химическо чистене. 3. La empresa pronto resolverá las dificultades. Фирмата скоро ще разреши трудностите. Las dificultades serán resueltas pronto por la empresa. Трудностите ще бъдат разрешени скоро от фирмата. 4. Asesinaron al ministro de defensa. Убиха министърът на отбраната. El ministro de defensa fue asesinado. Министърът на отбраната беше убит. 5. Habían hecho estos cañones para la guerra del Golfo. Бяха направили тези оръдия за войната в залива. Cañones, оръдия. Estos cañones habían sido hechos para la guerra del Golfo. Тези оръдия са били направени за войната в залива. 6. Andrés abrió la carta. Андрес отвори писмото. La carta fue abierta por Andrés. Писмото беше отворено от Андрес. 7.
El Congreso estudiará las nuevas propuestas del gobierno. 7. El Congreso estudiará las nuevas propuestas del gobierno. Конгресът ще проучи новите предложения на правителството. Las nuevas propuestas del gobierno serán estudiadas por el Congreso. Новите предложения на правителството ще бъдат проучени от Конгреса. 8. El rector ha inaugurado el año académico. Ректорът откри академичната година. El año académico ha sido inaugurado por el rector. Академичната година беше открита от ректора. 9. El ministro de Hacienda presentó el presupuesto. Министърът на финансите представи бюджета. El presupuesto fue presentado por el ministro de Hacienda. Бюджетът беше представен от министърът на финансите. 10. El autobús había atropellado a 2 personas que esperaban en la parada. Автобусът беше блъснал 2 човека, които чакаха на спирката. Dos personas que esperaban en la parada habían sido atropelladas por el autobús. 2 човека, които са чакали на спирката, бяха блъснати от автобуса. El padre de Juan lo ha castigado por traer malas notas. Бащата на Хуан го наказа заради лоши оценки. Juan ha sido castigado por su padre por traer malas notas. Хуан беше наказан от баща си заради лоши оценки. 12. El médico había operado al paciente. Лекарят беше оперирал пациента. El paciente había sido operado por el médico. Пациентът беше опериран от лекаря. 13. Las grúas descargaban las mercancías. Крановете разтоварваха стоките. Las mercancías eran descargadas por las grúas. Стоките бяха разтоварвани от крановете. 14. Los trabajadores han elegido a sus representantes. Работниците избраха своите представители. Los representantes han sido elegidos por los trabajadores. Представителите бяха избрани от работниците. 15. El Congreso aprobó la ley de divorcio. Конгресът одобри, гласува законът за развод. La ley de divorcio fue aprobada por el Congreso. Законът за развод беше приет от Конгреса. Completa los huecos con la forma correcta de ser. Попълваме празните места с правилната форма на глагола ser, като тук всичките изрази, които ще попълним, са в пасивен залог. Os proponemos un viaje apasionante a la península de Yucatán. Su capital Mérida fue fundada en 1542 sobre la antigua ciudad maya de Ixcancijó. Fue llamada Mérida debido a que a los conquistadores les recordaba a las ruinas romanas de la ciudad extremeña. Предлагаме ви едно вълнуващо пътуване до полуостров Юкатан. Неговата столица Мерида е била основана през 1542 година върху древния град на маите Ixcancijó. Била е наречена Мерида
поради това, че на завоевателите е напомнила за римските развалини в градът Екстремадура. En tiempos de Alfonso X el Sabio, siglo XIII, en Toledo fue establecida una escuela de traductores. Ahí fueron traducidos al castellano textos procedentes del hebreo y del árabe, y las tres culturas, cristiana, judía y musulmana, convivían en paz, sin racismos ni xenofobias. По времето на Алфонсо Мъдрият, 13 век, в Толедо е била основана школа за преводачи. Там са били превеждани на кастилски текстове, произхождащи от еврейски и от арабски език. И трите култури – християнска, еврейска и мюсюлманска, са съжителствали в мир, без расизъм и ксенофобия. Dicen que la ciudad de Cusco, cuna del imperio inca, fue fundada por Manco Cápac, un semidios que recibió el encargo de su padre, el Sol, de civilizar a los pueblos salvajes que poblaban el valle de Cusco. Esta tarea fue realizada con la ayuda de su hermana esposa, Мама Окло. Казват, че градът Куско, люлка на империята на инките, е бил основан от Манко Капак, полубог, който получил за ръка от баща си, Слънцето, да цивилизова дивите народи, които са населявали долината Куско. Тази задача е била реализирана с помощта на неговата сестра и съпруга Мама Окло. En la última semana, más de 1000 personas, entre ellas turistas, han sido picadas por una mosca y han sido hospitalizadas en un estado muy grave. Según la estadística, solo han sido atacados 7 griegos, 10 japoneses, un belga y 4 estadounidenses. La explicación del mal estado de las víctimas todavía no ha sido encontrada por las autoridades sanitarias. През последната седмица повече от 1000 човека, между тях и туристи, са били ухапани от насекомо и са били настанени в болница в много тежко състояние. Според статистиката са били засегнати 7 гърци, 10 японци, 1 белгиец и 4 американци. Обяснението за лошото състояние на жертвите все още не е намерено от здравните власти. Transforma las siguientes oraciones a pasivas o activas. Тук ще видим изрази както в страдателен, така и в активен залог. Ще трябва да ги преобразуваме. Ella escribirá la carta. Тя ще напише писмото. La carta será escrita por ella. Писмото ще бъде написано от нея. Преобразуваме от активен в пасивен залог. Aquel anciano arreglará mi reloj. Онзи възрастен човек ще поправи часовникът ми. Mi reloj será arreglado por aquel anciano. Моят часовник ще бъде поправен от онзи възрастен човек.
Los bomberos apagaron el incendio. Пожарникарите угасиха пожара. El incendio fue apagado por los bomberos. Пожарът беше угасен от пожарникарите. Este chaval ha roto aquel jarrón chino. Това момче счупи унази китайска ваза. Aquel jarrón chino ha sido roto por este chaval. Унази китайска ваза беше счупена от това момче. La profesora corrige los exámenes. Учителката проверява изпитите. Los exámenes son corregidos por la profesora. Изпитите са поправяни от учителката. Las palabras más dulces fueron pronunciadas por él. Тук имаме изречение в пасивен залог, което преобразуваме в активен. Él pronunció las palabras más dulces. Той произнесе най-сладките думи. Este pan tan sabroso es elaborado por un campesino. Този толкова вкусен хляб е произведен от един селянин. Отново имаме страдателен залог, преобразуваме го в активен. Un campesino elabora este pan tan sabroso. Един селянин изработва, прави този толкова вкусен хляб. Un joven ebrio fue expulsado del cine por el guardia de seguridad. Един пиян младеж е бил изведен от киното от охраната. El guardia de seguridad expulsó a un joven ebrio del cine. Охраната изведе един пиян младеж от киното. El público aplaudió al tenor. Публиката аплаудира тенора. El tenor fue aplaudido por el público. Тенорът беше аплодиран от публиката. Las lluvias habían inundado los campos. Дъждовете бяха наводнили полетата. Los campos habían sido inundados por las lluvias. Полетата бяха наводнени от дъждовете. Los gobiernos han acordado la paz. Правителствата договориха мира. La paz ha sido acordada por los gobiernos. Мирът беше договорен от правителствата. El Palacio de Deporte fue construido por el ayuntamiento. Дворецът на спорта беше построен от общината. El ayuntamiento construyó el Palacio de Deporte. Общината построи дворецът на спорта.